Ако вашето училище забрани телефоните, ще имате възможност да учите много по-съсредоточено. През 2025 година българските училища ще направят революция в образованието с ключови реформи. Нов предмет – гражданско и медийно ограмотяване, цели да развие критично мислене и гражданска ангажираност. Но дали учителите са подготвени да го преподават? Междувременно, забраната на мобилни телефони по време на час обещава по-добра концентрация. Франция постигна успех с това, но от българските училища зависи да го приложат ефективно. Езиковите умения също ще бъдат подобрени, като ще се отделят повече часове за английски и още един западен език, с надеждата да направят учениците по-конкурентоспособни в Европа. Успехът обаче зависи от наличието на достатъчно квалифицирани учители. Тези промени са част от стратегията на България за подобряване на позициите си в международни класации, като PISA. Дали тези реформи ще доведат до дисциплинирани и ангажирани ученици, или ще останат само амбициозни планове, зависи изцяло от тяхното изпълнение. Дали българските училища са готови за това предизвикателство? Само времето ще покаже.